Какво става, хора? Аз се казвам Денката. Днеска ще снимаме влог за YouTube. Както виждате, се намирам на някъде. Тук се намирам аз. Коли минават, какво минават. Хора има много. Много хора, много нещо. Много неща. В която пряка да отида, само хора виждам. Аз искам да няма хора, бе. Не знам. Какво да кажа? Кучето го няма. Поразходвам ще малко и ще се привирам. И така. И така те. Там се е задушил. Може да го видим. И така. Я вижте каква кола, бе. Те в Америка се движат много с такива бели коли. Американците. Ето ме и мене. Ето го и кучето. Така. Много кално. После трябва да го мия това куче. Не знам. Аре. Сим се малко пак. Ние продължаваме се разхождане. Докато не е заварал май почва да капе. Да. Почва да капе. И така. И тук се намирам пред... Как му се казва? Нека да се намирам аз. Има хора навсекъде. И така. Ай! Виждаме се малко пак. Абе не знам хора, ама където и да отида само хора забелязвам и само хора и хора. Не знам. Кучето се разхожда зад мене. Дечица малки. И така. Ето може да видите малките дечица. До някъде само. Ела насам. Ела сме. Ела да не те босне. Аре, посит малко. Тук се намирам пред някаква площадка. Тоест, вие знаете, сега пред някаква площадка се намирам, където пак има хора. Абе не знам, писна ми този живот. Писна ми. Не знам. И така. Насам си, куче! Насам, не бягай натам. Тук има друго куче. Ще видим след малко да се махаме тук. Там има още едно друго куче. Ами къде да отида само кучето забелязва? Остава, бе. Остава. Не знам. Насам, ела. Насам. Насам. Айде насам. Натам нямаше работа. Айде. Намираме. От някакъв. През някой път да се скрием. Тук някъде се намирам в някакви блокове направо, не знам някъде се. И тук някъде се. Каквото и да значи това, не знам. Тук къде мога да излезна? Не знам. Гледам да не си им пак викам лицата. Защото да нямам проблеми после аз, че ги снимам. И така, навънка заваля. Ние още се разхождаме. И така те. Много коли, много нещо. Верно си заваля обаче. Гледайте. Ако мога го забележите. Я чакай малко, спри. На кучето, ако се чуете какво на кучето говоря. Да го поразходвам по-хубаво. И ще се привираме с него и те къде. Хора. Другали. Там не знам колко ще ме чувате, като отида на колите, където е много тънат там. Не знам колко ще ме чувате, виждате и така. И така. Чакай, спри се! Чакай!
Той избега към котката и аз спри. Как ще бягаш ти към котката и аз спри? Няма да бегаш към котката. Как избега към котката? Лудо куче. Ай, ще видим с малко пак. И така вече. Излезнахме, аз не си намали, аз продължавам си вългал. О, викаш. Ела насам, бе! Айде! Виж. Ето. Ето тук, гараж. Сега се прибираме и ние. И така. Абонирайте се, да не забравяйте. И харесайте, споделете. Обичам ви. Много ви обичам. Ето тук в сърцето. Гатията. Много хубава кола. Ела. Не си не. Не също си. Ето такъв хубав Мерцедес, бе. Даже два хубави. Хора, тук има нещо. Нещо пише тук. Да се внимава ли какво? Не знам аз. Ей сега. Се прибираме с него. И вие гледайте клипчето. Насладете му се. Абонирайте се. Ела насам. Гледам да го пазя, защото все пак не загуба. И така. И това. Обичам. Ето тук дойдохме на булеварда вече. На булеварда изглежда. Ето може да видите. Айде. Ако чуете хора, само да отидох да ви снимам колите. Такъв хубав Мерцедес. Много хубав. И заради това, ако се чудите. И така. Ще си им като излезара. Ето излезнахме. Добре ли си? Добре ли си, моите момченца? Хайде, прибираме се. Хайде. Така. Хора, аз мисля да приключим с това видео тук. Надявам се ви хареса, като така абонирайте се, харесайте и споделете. Линк към всичките ви социални мрежи ще ви остава в описанието. Вие може да се абонирате, докато не е завалял, защото така. Чао и до нови срещи, обичам ви. Ето ви кученцето. Чао и така. Айде, абонирайте се.